нас, освен повод за веселба, Нова година е пореден повод за подаръци. Освен на Коледа, десетки българи продължават да спазват и наследената от тоталитарно време традиция подарък да носи и Дядо Мраз. Статистиката сочи, че в последните 5 години един от най-желаните подаръци са силиконовите имплантанти. Ако доскоро Снежанка беше просто невръстна девойка в сянката на дядо Коледа, сега тя все по-често е едрогърда красавица, която радва не само децата, но и бащите им. Какво се промени? Традицията или епохата и възприятията? Паднаха повече от табутата, които съществуваха доскоро, и затова вече почва да се говори по-спокойно и по-свободно. 2010 пластичните хирурзи са наляли силикон, колкото е вместимостта на около 15-70 литрови бойлера. Плаши ли това съвременната българка? Сякаш не е много приятно да те режат тук, там, да те боцкат с нещо. Би ли се зарадвала, ако приятелят ти подари оголемяване на гърдите, примерно? Не. Защо? Защото имам достатъчно голям бюст. Пластичните хирурзи съветват операциите да не се превръщат в мания, защото е лесно да се прекали и красивото да стане грозно. За BTV новините Денислав Борисов.